Цигово падна подир славни битви. Както вред борбата почена с молитви, с надежди и песни, и свърши с погром. Батак се предаде, уви, пълзишком. Копривщица легна при първата буря, топът черешови не спаси клисура. С високите урви бледната зора видя в кръв и в пламък средната гора. Панагюрци храбри, след 10 дни горди, откриха вратите на мръсните орди. Каблешков героят, таз душа вулкан, биде фанат пленник чрез един аркан. От селяне прости и лъвът Бенков си, той смешение странно от Левски Раковски. Загина юнашки въз една река, издаден не казвам от коя ръка, защото срамът ми изгаря челото. Борба страховита, в която числото надвина възторга, да сплява то с дим. Ударът бе тежък и неотразим. Бунтът се удави в паника ужасна, де всичко високо падна и угасна. Инстинктът на роба обади се пак с всички си ужас, с всички си мрак. И падания бързи, и измени нови, стиден плод на дълго влачени окови, фърлиха в борбата своя вечен срам. И тази епоха на кръв и на плам, през всички епохи и през вековете, ужасна и мрачна, в хаоса ще свети, растеща всечасно в по-голем размер, и ще фърля вечно като облак чер въз нашата история една сянка тайна от кръв и позори и слава безкрайна.